Здравейте, хора! Добре дошли в това видео, в което ще разгледаме всички новини относно Иназума франчайза изобщо. Това включва новите игри, новите филми, мърч и така нататък. Понеже знам, че много от вас ще кликнат тук просто за да питат какво става с епизодите, няма да ви бавя. От няколко месеца всички епизоди, които не са в YouTube, са качени в PlayTube. Просто потърсете Иназума или името ми в сайта на PlayTube и се кефете. Сега обратно към темата на видеото. Ще започна с новините относно предстоящата да излезе игра Иназума Eleven Victory Road. Ако не сте гледали видеото ми за нея, сега е моментът. Тази седмица излезе седмият трейлър за играта, който разкрива много нови вълнуващи детайли. Като за начало имаме официален месец на издаване – юни 2025 година. Да, това значи, че издаването й се отлага вече за поне пети път. Но Акихиро Хино уверява, че е необходимо, за да издаде перфектна играта. От друга страна, броят на героите, които можете да играете в отборите си, е увеличен от 4500 на 5200. Абсолютно е сигурно, че всеки един герой, някога показан в анимето, ще бъде видян и в играта. Плюс още сигурно 1000 нови дизайна относно историята на играта за Сунмей Сасанами. Да не говорим, че ще можете да си създавате сами герой по ваш вкус, който ще бъде наличен във всеки режим на играта. Добавен е Commander Mode, при който вместо да играете мача с действия, управлявайки всеки един играч по-отделно, играете с стратегия, като указвате на отбора ви с какъв подход да играе. Също е налично във всички режими. На Abi Learn Board можете да подсилите своите играчи с помощта на дърво на уменията и да ги научите на нови неща. В Bondlink можете да укрепите взаимоотношенията между вашите играчи и по този начин да подобрите отборната игра. Към следващия режим – Chronicle Mode. В него можете да изживеете цялата история на анимето отново, като се изправяте срещу стари врагове и приятели. А след пълното пускане на играта, онлайн турнири ще има ежедневно. Изкачете се по стълбата до върха на света. В Бонтаун, доколкото разбирам, можете да си създадете и декорирате свой собствен район от предмети, които събирате. Лично според мен играта е супер обещаваща и нямам търпение да я играя. Наистина изглежда, че разработчиците са се постарали да ни покажат нещо качествено след толкова години на чакане. Ако една игра не ви стига, бум! Едва ли сте очаквали втора? Тя ще представлява ремейк на първата някога Иназума игра, на която между другото е базирано анимето. Да, играта е не излязла първа. Изглежда следват някакъв подобен стил като Иназума SD от преди няколко години. Знайте, че играта е в много ранна фаза и поне се надявам като излезе да изглежда по-добре. За завършек на всичко, имаме и обявени 2 нови филма. Сигурно няма да ми повярвате, имайки предвид, че последният епизод на Иназума излезе 2019 и от тогава няма ни слух за нови анимации. Но не бързайте с вълненията, защото първият филм ще е просто рекап на сезон 1 от анимето, нищо, че вече имаме такъв. Надявам се има поне нещо различно. Вторият все пак ще е чисто нов и ще е свързан с Victory Road и историята на Унмей. Смятам утре да направя още едно видео относно всичко тук, но най-главно върху Victory Road, с участието на Калеба от Бургас, с който ще си говорим за играта и какво мислим за нея. Ще се радвам да ви видя там, дано това видео да ви е харесало и до утре!